Здравейте! Казвам се Даниел. Студент съм по българска филология в Пекинския университет за чужди езици. Преди няколко месеца избрах български като моята специалност. В Китай България е известна с вкусното кисело мляко и ароматното розово масло. Обичам чужди езици. Затова знаех нещо за български език преди около 6 години. И той ми се струваше доста специален, различен и красив, като най-стария славянски език. Затова желая да го уча. В момента съм в първия курс и зная само малко български. Но наистина се радвам, че всички мои преподаватели са приятелски, настроени и търпеливи. Мисля, че български език не е толкова труден за мен. Моят избор ми предлага пътища да се запозная не само с български език, но и с българската култура, история и други по-добре. България стана още по-вълнуваща за мен. Особено прекрасната и природа. Когато съм в България в бъдеще, искам да посетя различни места и да се запозная с българската култура от първа ръка. Надявам се, че мога да стана учител, който преподава китайски език и разказа китайска култура на българи. По повод 75-та годишнина установяване на дипломатически отношения между Китай и България, искам да пожелая на Китай и България да станат още по-близки по отношение на икономиката, образованието, културата и всички останали области. Благодаря.